Здравейте отново с въпросите ви, скъпи приятели, и темите, които ви вълнуват. Юлиан Попов повдига темата за онова, което се случи в Алпин. Отстраняването на Шафнауер, на Фрай, на Перман, след като преди това беше уволнен и Абитебул. Какво от тук нататък можем да очакваме и какви резултати би могъл да постигне отбора с едно ново ръководство и така. Това е една наистина от централните теми. Ние сме засегнали в последния брой на списанието ни много подробно с част от причините и с част от коментарите, свързани с тази наистина радикална промяна в работата на екипа на Алпин. Онова, което може да се каже, е, че най-висшето ръководство в крайна сметка на концерна не е доволно от това, което отбора постигна в последните 2-3 години, особено от началото на настоящия сезон. Очакванията бяха много по-големи. Знаете, че Лука Ди Мео с така стъпването си в длъжност на най-голям ръководител на компанията Рено имаше амбициозната цел в рамките на около 100 състезания отбора да се бори за победи, за спечелване на титлите. Видяха всички, че това е все още една много-много нереалистична за постигане перспектива и естествено започнаха уволненията, започнаха и един много сериозен кръг от така сложни изменения вътре в самата структура на отбора. Не случайно 25% от него бяха продадени на една инвестиционна група и тези пари сега би трябвало да бъдат инвестирани в разработването на нови съоръжения, които бяха необходими, за които Шафнауер настояваше, които обаче не бяха направени в последните години, за да може отбора наистина да се издигне до нивото на топ екипите, които имат въпросните топ резултати. Тоест, има едно много странно противоречие в желанието на висшето ръководство да има страхотни резултати с този отбор и в същото време отсъствието на каквато и да е пряка нова инвестиция в екипа, която е извън бюджетните ограничения. Всички тези сериозни инвестиции, които се правят в отбора, примерно новия завод на Астън Мартин, те не могат, имат възможност, имат начин, по който се отчитат и се подобрява общото състояние на тима, назначаването на нови хора в отбора и така нататък, което беше необходимо също в Алпин. Така че те се опитват с едни генерални решения на високо ниво, задаване на някакви цели да постигнат добри резултати. Но както каза Лен Прост и в въпросния материал в писанието ни сме описали подробно, резултати във Формула 1 се постигат тогава, когато имаш много ясно изградено управление на един отбор, много бързо взимане на решенията, иначе когато използваш корпоративен начин на управление на екипа, резултати не се постигат така, както се случи с Тойота. Според мен те си взеха урок от това, което се случи в последните 2-3 години в Алпин, включително в управлението на пилотите, в така недобрата комуникация, която имаха примерно при определянето на пилотския състав за настоящия сезон, това, че изпуснаха Пиастри, това, че Алонсо си тръгна, това също са грешки на управлението на екипа в крайна сметка, за което има част от вината и Абитебул, и Шафнауер, но по един или по друг начин си мисля, че сега вече може би всичко това започва да се изчиства. Така добрите резултати, добрите идеи, които имаше в конструкцията на колата, започват да дават един добър резултат, но все пак имат и доста негативи, като например по-слабата задвижеща система с около 30 конски сили. На този фон пък е много странно, че именно шефа на Вири Шатион, на звеното, което прави задвижещите системи, сега е издигнат на по-висока позиция. Но мисля си, че наистина отбора сега ще заработи малко по-хомогенно, малко по-добре, отколкото това, което виждахме в времето, ако щете, още по време на ръководството на Абитебул и след това Лоран Руси, всички тези промени не водеха в една добра посока за интензивно развитие. Когато има потенциал, отбора има потенциал, но просто цялото управление трябва да се бъде много по-концентрирано и според мен те ще имат по-добри резултати, защото пък базата е добра
имат един наистина добър технически ръководител в лицето на Мат Харман, който е наистина много специална фигура, на която също сме обърнали внимание. Така че това се случи в Рено. Просто едни сътресения вследствие на един опит да се управлява състезателен отбор от един концерн, което обикновено не се случва. Тогава, когато сме виждали подобни примери Ягуар и екипа в Формула 1 тогава, когато те бяха част от Форд, също са пример за това как нещата не се получиха. Така че сега си мисля, че би трябвало Лука Ди Мело, изобщо най-висшето ръководство, да оставят екипа, да му дадат самостоятелност и нужните средства, които сега ще дойдат от това, че продадоха за една много сериозна сума, една четвърт от отбора, реално. Те ще имат свободни пари, не е нужно да взимат нищо от концерна. Така че би трябвало да постигнат едни по-добри резултати. Факт е, че примерно едно страхотно представяне на Пиер Гасли в Нидерландия също дава една допълнителна енергия и сега новото ръководство, изобщо хората по един нов начин започват да работят. Естествено, има и много служители, които обаче пък се притесняват за това, че са били ангажирани от Шафнауер. Изобщо това напрежение трябва да отмине и да видим отново така една по-добре работеща структура в Енстън, където наистина са правени шампионски автомобили в миналото, но сътресение вследствие на факта, че те не успяха да постигнат в рамките наистина на първия план беше 5 години, после 100 Гран При не успяха да постигнат нужните резултати. В същото време виждате напредъка на Астън Мартин в рамките на една зима, напредъка на Макларен в рамките на няколко месеца. И това са новини, които не са добри за хората, които ръководеха до сега Алпин. Благодаря за въпроса. Мисля, че темата Алпин ще продължи да бъде в центъра на нашето внимание в следващите месеци и ще разискваме отново тази наистина много интересна структура, която има Формула 1 в момента. Благодаря ви, Юлиан Попов, и до скоро.